17 май е световен ден за борба с хипертонията. Този ден се отбелязва за първи път през 2005 година по инициатива на Световната лига по хипертония, съставена от 85 дружества. Целта е включване на все повече хора в регулярните измервания на кръвното налягане. Проучванията показват, че голяма част от хората не контролират и не лекуват високото си кръвно налягане, защото не знаят за проблема. Тревожни са данните, че въпреки нарастването на частотата на артериалното налягане с възрастта, то средната възраст на заболелите драстично спада, т.е. все по-често и все по-млади хора имат високо кръвно налягане. Повишеното артериално налягане е основен рисков фактор за миокарден инфаркт, мозъчен инсулт, сърдечна, бъбречна недостатъчност и други.